Здравейте, днес ще си направим едно прекрасно руло с готови кури лаваш, с сьомга, както и айсберг. Към тях ще добавим, може би, а не може би всъщност, със сигурност ще добавим и топено сирене. Сега, как ще процедираме? Взимаме една кора от лаважа. Взимаме предварително разбитото сирене. Мажем върху тавата. Рецептата е изключително лесна и изключително бърза. Трябва хубаво да го намажем, да няма някъде пропуск. Това ще ни помогне в последствие за постигане на един невероятен вкус, който се получава. Сега аз го правя с пушена сьомга филе. Може да се направи реално с всяка риба, която вие харесвате. Аз лично съм почитател на сьомгата. Да. Какво се случи? Имаме една кора, която намазахме. Взимаме още една кора, с която я покриваме. Имаме си вече две кори. Повтаряме упражнението. Отново тук отгоре размазваме вече, както казахме, сиренето, топеното. Аз съм избрал топено сирене с подправки, такова леко сирене. Крема. Така че, по същия начин, както и първия път, обилно размазваме. Аз поне с времето съм се научил, че без материал нещата не стават. Така че, колкото повече сложите, да се казва по-добре. Въпрос на вкус е и най-вероятно още след първи опит, вече ще имате доста повече идеи за тази рецепта. В тази връзка ще се радвам, ако я споделите в коментарите под това видео. Да се казва, можем да обменим и опит, и интересни рецепти. Така, взимаме си айсберг, подреждаме айсберга. Така, тук слагаме още малко. Общо взето сме покрили с айсберг нашите кори. Взимаме рибата и трябва да покрие айсберга. Въпрос на вкус. Както вече казах, и рибата. Количеството, разбира се, трябва да се усеща самата риба, както е казал Нечо Пух едно време, колкото повече, толкова повече. Слагаме още малко, след което трябва да завием нашите кори. Сега започваме да ги завиваме изключително плътно до постигането на руло. Сега, корите могат да са и кръгли, и квадратни. За да постигнем желания ефект, вземаме фолио, опаковъчно, домакинско, и опаковаме нашето руло. Нашето руло става прекрасно, когато се стегне малко. Ние ще стегнем нашето руло в хладилника за няколко часа. И след това то ще бъде абсолютно готово за консумация. Какво можете да направите през това време? Можете спокойно да сготвите още някоя любима рецепта с нас. Имаме ето така подготвеното
Орло отива за няколко часа в хладилник. Ние обаче ще направим и още едно орло, тъй като те са изключително приятни за консумация. Казах и миналия път, трябва да добавим следващата кора. И сега вече, след като ги подравним, трябва да си използваме всички съставки. Трябва да ви кажа, че това е една от моите любими рецепти. И аз я правя винаги с голямо удоволствие. Надявам се тази рецепта да достави удоволствие и за вас при идващите празници. И отново по вече познатата методика слагаме айсберга. Да има от всякъде. След което добавяме рибата. И сега отново завиваме нашето руло. Видяхте както и с първото. Сега това руло трябва да бъде опаковано с фолио, за да може да се стегне в хладилника за известно време. Опаковано с фолиото, ще даде първо свежест на нашето руло, когато той излезе. Другото е, че ще го държи стегнато и консистентно. Това бяха нашите рула. Сега ще ги оставим за около 3-4 часа в хладилника. Няколко часа по-късно нашите рула вече са извадени от хладилника. Казахме, че ги слагаме в хладилника, за да се стегнат малко. Сваляме фолиото. И ето това е нашия краен резултат. Виждате нашето руло.